Дето има снайпери и глупости. Ето те! Антонио Дибрерас! Какво е това, бе? Ела да обираме къщи, колега! Ла Калут! La Calut. Бели зъби! Гледай как обираме къщи като имигранти. Ти с ножа, аз с кроубар. Имигрант симулатор 2015. О, няма. Боже, кое? О, ръкавици! Като живан имигрант. Виж ти, бе! Бързо, излизай ме прежава, излизай ме прежава! Не мога, колега! Не. Да заколим кучето! Ли!